Малко над 1400 души живеят в стражешкото село Кесарево. За сигурността им се грижи един полицай. А поводи за намеса от органите на реда има нападения, опасно шофиране, кражби. Най-вече желязо, инструменти, например вкъщи. Нас няма, колилета са крадат. Особено петък вечер покрай нашето към Жилюцкото карат над 200. Направо не можеш да видиш номера направо. Прави там колата джуф и не я виждаш. А в София полиция има, но немалко столичани не са доволни от професионализма на органите на реда. Пресен е примерът на Антуанета Борисова. Миналата седмица тя пострада на околовръстното, където кола с мигранти катастрофира в нейния автомобил. Заради последвал неточен тест за наркотици, Антуанета прекара 16 часа в ареста, редом до провинилите се, а всъщност невинна. Не може 3 часа по-късно, след като вече не съм зад волана, да ми се взимат тези полеви тестове, защото никой не знаеше дали съм третирана с някакви медикаменти и така нататък. Бях третирана като престъпник с всичките наранявания, които имах, охлузвания, срана на главата, комоцио. На този фон България е лидер в Европейския съюз по средства, заделени от брутния вътрешен продукт за полицията, показва изследване на Института за пазарна икономика. 2,5% от брутния вътрешен продукт, което за целия Европейски съюз е най-високия процент всъщност. И разглеждайки данните ни направи впечатление всъщност колко е малък делът на тези заети, които са, така да кажем, полицаите на терен. Най-големи са проблемите явно в Северо-Западна България, където в Видин, Монтана, в Враца, там тези, които са заети в противодействие на престъпността в охраната са едва по 7-8 човека, докато престъпленията са около 1500 годишно. Администрацията утежнява структурите на МВР, смятат бивши кадри на системата. Отделно са всичките регистрационни и лицензионни режими, документи за самоличност, КАТ, КОС, които се занимават с издаване на разрешително за оръжие, миграция. Те също собствено нямат полицейски функции. И най-голямата болка е това, което самите полицаи наричат чантаджи. Това са служителите човешки ресурси, служителите юрисконсулт, служителите в правна дирекция, служителите финансово осигуряване. Въпросът за свиване на полицейската администрация се повдига редовно, но до осезаеми действия не се стига. За новините ОНР Теодор Лазаров.